Някои хора в църквата идват при мене. Честичко ми се случва. И почват да ми говорят. Какво става в тая църква? Каква е тази църква? Ами еди коя си сестра така и така направи. Аз съм много оскърбен или много оскърбена. Аз съм смутен. Какво става в църквата? В църквата има лицемерни хора. Има ли? Да. Кой ги знае? Господ. В църквата има студени хора. В църквата няма любов. В църквата има хора заядливи. И аз съм оскърбен. Ще напусна църквата. И някои ми казват. И някои спират да идват на църква. В църквата има това и това и това и аз няма да дойда. Уважаеми брати и сестри, онези, които казват така, не правят откритие. Защото и Господ казва, че има в църквата плевели. Но искам да кажа на себе си и на всички вас. Църквата е толкова свята, колкото си ти свят. Църквата е толкова добра, колкото си ти. И аз. Църквата е толкова на висота, колкото си ти. И църквата е толкова грешна, колкото си ти и аз. Кой от нас би станал и би казал, аз съм безгрешен, аз съм образец, аз съм идеал? Кой би могъл да каже? Никой. Но сега искам да ви припомня онзи стих. Господ не гледа, така ли пише? Беззаконие в Израил. Не гледа престъпление, не вижда. Как да разберем този стих, че Господ не вижда? В смисъл, че няма? Или Бог знае, но Той прави разлика между църквата си като цяло и отделният човек. И когато Господ знае, че има лицемерни хора в църквата, но не вижда и не прави нищо сега, знае, че има студени хора в църквата, груби, които някой път постъпват лошо с присъстващите, наскърбяват ги, но не гледа. Кой дава право на мен и на вас да гледаме и да го отбелязваме? Когато аз казвам, в църквата има това и това, имам ли право на такива обобщения? Не. Моля, скъпи брати и сестри, не правете такива обобщения. Ако е някой лицемер, не казвай църквата. Защото като казваш църквата, кого оскърбяваш? Този, който обича. А той си обича такава, каквато си е. Както аз си обичам моята жена, така каквато си е. Много е добра, такава каквато си е, такава си обичам. Много съм лош, тя си ме обича какъвто съм си. И Господ си обича. И ако ти и аз си позволим да гледаме, т.е. да отбелязваме, тогава отиваме по-далече от Бога. Когато се казва, че Бог не гледа и не вижда беззаконие, не значи, че Той не знае, но Той не ги отбелязва. В църквата и в църквата си Той се отнася като цяло. Ще си позволим ли занапред да казваме, църквата е това и това? Ще си позволим ли? От един да обобщаваме за цялата църква. Не правете това. Никога не казвайте това. Може някой да е лош, не казвай църквата е такава, защото ти отиваш повече от Бога. А помните ли кой е този, който искаше да бъде повече от Бога? Помните ли? Люцифер. Той е, който казва, църквата е това и това. И ако аз казвам, църквата е това и това, аз съм под неговото влияние. Никога влиянието на Божия дух няма да ме подтикне да каже, църквата няма любов, църквата е студена. Кой ни дава право да мерим? Ти ли си, който ще претеглиш, има ли любов в църквата или няма? А знаете ли колко приказки съм чул? Няма в църквата любов. Вие чули ли сте ги? Какъв е този сърцеведец, който претегли църквата и обяви, че тя е без любов? Кой си ти, сърцеведец? И кой ни дава право да маркираме и да регистрираме подобни неща?
Кой ни дава право да обобщаваме и да казваме църквата? Тогава ние сме под влиянието на злия дух. Той не гледа и не вижда, той знае, но не гледа и не казва. Църквата е несъвършенна, той ще усъвършенства. Църквата е нечиста, той ще си очисти. С какво? С умиване чрез Словото. За какво ни е съботното училище? Именно за да ни умие, да се дълбаем навътре. За какво са ни проповедите? Да я умие чрез Словото. Тя има бръчки. Той ще ги премахне. И защо ще я направи свята, чиста, без бръчки, великолепна? Защо? Защото скоро ще я припокани да му бъде невяста за вечността на сватбената вечеря на Агнето. Ето това е църквата на Исуса. 23 глава Числа, 21 стих. Когато някой ви изкушава да кажете църквата е това и това, спомнете си този стих. Аз се боя за духовното състояние на всеки, който си позволява да прави такива обобщения. И да каже, в църквата има лицемерие, лицемерни усмивки, в църквата има студенина, в църквата има груби хора. Боя се за духовното състояние на тези, които така обобщават. Те не говорят под действието на Божия дух. Ако човек се разрови, нямаме това право, в живота им, духовния живот, сигурно ще открием по-голяма студенина и по-голяма липса на любов. Затова, искате ли днес да решим такива обобщения да не правим? И ако някой продължи да ги прави, той не е под влиянието на Святия Дух. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата си. Брати и сестри, казвал съм го и друг път, в тази църква се родих. Като бебе ме е водила майка ми. Тази църква обикнах. До днес си я обичам. Никога не ме е разочаровала. Никога не съм мислил да й обърна гръб. Аз си я обичам и до днес. Има някои грешки в някого. Има ги и в мене. Вие виждате моите грешки, аз виждам вашите. Но аз не съм църквата. Нито Иван е църквата, нито Иванка е църквата. Църквата е цялостната на Господа Христа. И той си я обича, ще си я приготви за невяста. Защо? Защо? Защото на църквата е възложил световна мисия. Евангелието на Матей, 28 глава, 18 и 19 стих. Помните ли какво казва? Тогава Исус се приближи към тях и им говори, казвайки: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Идете проче, научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Святия Дух. Така, идете! Това е нейната световна мисия. Особено днес, в последните дни. Всичките народи. На никое друго поколение от църквата не е възложена най-тържествената вест, която е възложена на църквата днес. На никое друго поколение. Това е задачата на църквата. И Господ ще си свърши с църквата своята задача. Така, да минем. Да, прочети. Макар, че в църквата съществуват злини и ще съществуват до края на времето, църквата е тази, в последните дни ще бъде светлина на света, който е осквернен и развратен от грях. Макар, че в църквата съществува едно или друго или трето, тя е светлината на света. С кое? С истината, която е получила от Бога. Истината е безгрешна.
вестта е безгрешна. Вестта за правда чрез Исуса Христа, надежда за всеки грешник, това е истината на църквата. И тя тук не греши. Вестта, която носим, е безгрешна. От какви хора се носи? От слаби и грешни. Нали така казваше? Слаба и несъвършенна църква, която се нуждае от изобличение, предупреждение и съвет, е едничкото нещо на земята, на което Христос отдава върховното си внимание. Брати и сестри, по-хубаво от това не мога да го кажа. Моля те, прочети още един път тези думи. Слаба и несъвършенна Чухте ли? църквата, която се нуждае от изобличение, предупреждение и съвет, е едничкото нещо на земята, на което Христос отдава върховното си внимание. Ето истината по този въпрос. Числа 23 глава, 21 стих. Църквата си е на Исуса и Той си има грижата. Да се пазим, да не гледаме това, което не е наша работа. И да не правим обобщение. Когато след 2 години от изходът стигнаха до Кадис Варни и пред тях вече беше близо ханаанската земя, народът се разбунтува. Числа 14 глава от 1 до 7 стих, няма да четем. Почнаха да викат и да роптаят против Мойсея. Защо ни доведе до тук? Защо ни изведе от Египет? Нямаше ли гробища в Египет? Ние помним котлите с месото и краставиците и чеса, на който ядохме. Що ни изведохте тук и ни изморихте? Презряха земята. Тогава Господ прочете присъдата на това поколение и помните, каза им, върнете се сега обратно в пустинята. Бог не позволи и не въведе това поколение в ханаанската земя. Защо? Защото беше бунтовно поколение. Но, брати и сестри, 38 години по-късно, числа 20 глава, от 1 до 4 стих, сцената се повтори. И в първия месец дойдоха израиляните, цялото общество в Цинската пустиня, и людите останаха в Кадис. А вода нямаше за обществото, тъй че те се събраха против Мойсей и против Аарон. Людите се скараха с Мойсей, като говореха, казвайки: „О, да бяхме измрели и ние, когато братята ни измряха пред Господа. Защо ни изведахте Господното общество в тая пустиня, да измрем в нея ние и добитъка ни?“ Така, какъв е духът? Същия. 40 години са се минали. Поколението, което не иска да влезе при Кадис Варни, първия път измря. Настъпи ново поколение. Но духът беше същия.